Заслужавам да съм тук. Джесика Симпсън. Това е страхотно. Джон Дървейтов. Трябва да пазим мечтателите. Никол Ричи. Това може да е единственият ти шанс. Модна звезда. Събота по TLC. Мислиш, че си кораб, ако не си член на банда. Кой си ти? Учиш правилата, възприемаш кода, разбираш кой командва и се подчиняваш. Част от мен винаги е била гангстер. Израснах в банди, това е всичко за мен. Наравам опита си и обикалям тайните светове. Реабилитираният гангстер Лу Феранте тръгва на безпрецедентно пътешествие към сърцето на гангстерската култура. Гангстерски код, четвъртък, от Discovery Channel. Кожата ти е раздразнена след пръстене. Пробвай жилет Мак при Sensitive. Препоръчително с нашия Irritation Defense гел за пръстене, който ти помага срещу 5 признака за раздразнена кожа след пръстене. Жилет Мак при Sensitive и серията Irritation Defense. Погрижи се за лицето си. Seven Days Bake Rolls. Bakery in a bag. Там, където клопките са много и различни. Ти бъди готов на всичко. Кокосово масло, торбата и мъчетето в ръката. Клечки от кибрид, не повече от 3. Обувки безабуй и повтори. Араукария, мейнуински черен дроб. Добре дошли на планета Бразилия. Отчаянието е най-лошия съветник в опасна ситуация. Само трябва да оцелееш. Трябва бързо да се измъкнем от тук. Трябва да се движим възможно най-бързо и да намерим подслон. Двойно оцеляване в Бразилия. Неделя от 22 часа по Discovery Channel. Това кацане няма да е меко. Това щеше да се окаже най-критичната маневра в живота ми. Мисля, че той каза, че отива към къца. Тази игра няма да бъде забавна. Алигаторът има сила на захапката над 140 кг на квадратен сантиметър. Това представление няма да е приятно. Надявам се никога да не видя това отново. Затова по-добре се пригответе за най-страшните в света тази вечер от 22 часа по Discovery Channel. Отворете очи за красотата, могъществото и чудото на живота. Една изключителна програма в 11 части. Живот. Днес от 21 часа по Discovery Channel. Американски оръжия. Този драгун е направо фантастичен. С този локър се появиха известни проблеми. И аз съм толкова разочарован от оръжието, колкото и Уайли ще бъде. Но сега на мен се пада неприятната задача да му съобщя това, което със сигурност не би искал да чуе. Според специалистите това не е оригинален локър. Почувствах се ужасно, когато ми го казаха. Да. Но знам, че е истински. Така ли? Да. Принадлежал е на семейството ми от... Не е италиански. Така ли? Не. Откъде знаеш? Ако свалиш ръкофатката, ще видиш, че има... Маркировка. Да, това е оригинален локър. Хубаво оръжие. Добре. Просто има много модификации. Склонен съм да се съглася, че съществуват други модификации, но не познавам по-добри експерти от тях. Днес експертите бяха тук. И двамата бяха единодушни, че оръжието не е оригинално.
При това положение аз оттеглям предложението си. Сигурен съм, че не биха излъгали. Те много искаха да е оригинален. Бяха много развълнувани, почувстваха се ужасно. Също. Явно ще трябва да проведа свое проучване. На всяка цена. Едно от неприятните неща в моята работа е да съобщавам на хората, че семейните им оръжия не струват толкова, колкото те си мислят. Но още по-трудно е да съобщиш на клиента, че оръжието е фалшиво. Целта на състезанието е всички да усетят колективния дух и да се забавляват.